Здравейте хора, днес ще снимаме клип на Minecraft в Eggwars. Домин са Substore и Раймънчетки. Така, да започваме. Гъсят и загъсят. Клейте ми готиното нещо на картон. Хайде те... Имаш ли? Ама моето е по-гъчно. Защото като те изгърби, един да те няма. Имаш един крипър само. Чакайте, къде са? Влизате в Джима едно клон. Джим едно клон долу. Ока. Там ли сте? Където? Да, Джим едно да, клон долу. вижте е тоя. От кои сте? От зелен влизайте. От зелен. Влязох. На мен ми пудна. Тъпта игра. Защо му лаги с този сервер, защото има много хора? Не мога да влизна. Не мога да хора, не мога да влезна. Сини. Син. Та хора, и аз не мога да влезна от син. Цъкай и ще стане. Чакай. Така. То трябва да влезе някакъв от друг отбор, така ще можеш. Опитай отново от зелените. Лаги ми! От зелен елате. От зелен. Опитай зелен. Чакайте. Не става. От зелен, Substore, от зелен. Хайде, цъкай, само цъкай и ще стане. Цъкай. Цъкай само и ще стане. Това е жълт, който иска да е... Не. Ама аз оставам с този, дето е старт. Не бе, сега може, Substore, сега можеш. Мога, не мога. Можеш. Опитай. Просто цъкай. Брат, бъгва ме разбери. Добре, аз влизам от син. Тогава ще отиде от жълтите и отиде от зелените. Хайде, но... Не бе, отиде от зелените. Аз ще се оправя. Аз съм от зелените. И аз. Сега гледайте след малко как ще стане, как ще отида. Сега ми лаги. Влизай от зелен, бе. Но просто много ми бъгва и... Я чакай, дай ние да се опитаме да влезнем от жълт. Който я влезне от жълт. Направихме се измоли ми се ръката. Тина влезна при Раймънчетки. Виж това. Я чакай. Раймън. Добре хора, като почнем играта, тогава ще пусна клипа. Отворът, защото аз когато... Добре хора, ето ми отново. Някой е влязъл в джимата. Някакво момиче. Аз съм за Айрам. Аз съм за това. Аз съм за голд. Хей, голд. Трябва да намерим голд. Кислот! Лаги! Не мога да си пусна скит! Лаг! Обри лаг! Да, покручи слот. Лач. Аз съм за Айрам. Беше много ми лаги. Ще направо сега от те. На мен, защото на мен ми стоите на едно място. Искам да си намаля желязо.
най-големият ти има. Не сме най-големия. Вижте. Има и жълти, бе. Да, обаче вижте, ние сме на върха на тимовете сме ние. Искаме се още някой да беше влязъл. Искаме се Анги и той да беше влязъл в линията и той да играе. Добре, влязал хора. и аз, ако би влязал, просто е майко. О, това съм много... Някой прави ли мост? Аз правя. Правя. Нищо не правиш, коте. Как гледам. Правя. Той прави към друг тим. Не, бе! Коте, Да, ви и чупи лицето на тея. ако се ти откъде така, бе? Ела, Супстар, ела. По-добре ще купи броня. Не, да, става сме на пан. Стройте сега вие. Добре, да, ще. Ей, тук е по-хубаво да направим мост към тях, защото така ще и тази база ще стане наша. И вижте, те са направили мост към средата. Вижте как са... Те са направили мост към средата. И какво? Има ги, ами ще отидем и ще парвим диаманти, нали? Щем бяхме тръгнали към центъра да ви кажа. Тя иска 2 голд, тя иска 2 голд. Така много. Уха. Малко свящ на манджа. Супсор. Ние сме на най-новата версия и ще ги пръснем. Обаче трябва да... Вие знаете ли аз на коя версия съм? На Уния на виждат. Уния на виждат. Да, бързо прави, аз ще само кликам. Да. Дай 10 злато за клирка да изчупим яйцето. Аз ли? Не знам. Не, говорихме кочето. Не. Май ще ми хора, лате да помогнете. Хора, лате да помогнете, почти стигнахме. Спри за малко, спри. Аз отивам да чупа... Тя иска само 2 голд. Хора, ама чакайте, лате ги прибийте. Аз ще изчупя. Елате, аз ще изчупя яйцето. Тя не мога да се взема кирката да изчупа яйцето. Аз ще изчупя. Ти имаш ли кирка? Не. Майко. Марти, я купи блокчета. Добре, Добре, хора. ще ме стигна. Чоня, ма чака. По-бързо, че аз съм на... Скри са 14 блока. Да, стигнахме. Но ние сме почти близко. На мен са почти 14. Аз съм на 3 сърца и половинка, така че... Ако успя да... Аре, идвай. Той иска в мече. Той има ли меч? Здървай, бързо идвай, бързо. Дай ги. Бързо. Дай. Не, дай ги. Как са бързо. Отивай. А сега